Сега ще ви покажа как да сгъстяваме и да разреждаме тегела на оверлок според нуждите на съответната материя. Виждате, че в момента е доста гъст тегела. Отваряме капачето, отваряме другото капаче, натискаме бутончето и въртиме ремъчната шайба напред, докато то щракне. Така, въртиме ремъчната шайба напред и държиме копчето, в зависимост от това колко искаме да е разреден тегела. В момента го разреждаме до край. Пускаме бутона, превъртаме на ръка един оборот напред и пробваме. Затваряме капака и другия капак и пробваме пак на едно парцалче тегела. Ето ни двата тегела. Сгъстяваме по обратният начин.